Здравейте, аз се казвам Михаела Василева и съм мениджър в отбор в Адеко България. Адеко България е част от голямото семейство на Диадеко Груп. Ние сме световен лидер в сферата на човешките ресурси. Предлагаме различни услуги, свързани с подбор на персонал, временна заетост, изграждане на работодателска марка, кариерно консултиране и изчисляване на заплати. Адеко помага на кандидатите да намерят своите бъдещи възможности за работа и на фирмите да намерят своите нови топ таланти. Какви умения ще бъдат най-важни в близките години във вашия сектор? Най-ценните умения, които се очертават в следващите години, са дигитална грамотност и работа с изкуствен интелект, гъвкавост и адаптивност, тъй като сферата на човешките ресурси се развива изключително бързо и трябва да сме готови с новото и с промените, които вече са факт. Нужни са комуникационни умения и умения за управление на взаимоотношенията, както и да се научим да боравим с данни, свързани с по-добри решения, във връзка с подбора на персонал и задържането на таланти. Как навлизането на изкуствения интелект и новите технологии променя вашата работа? Изкуственият интелект вече е част от процесите в Адеко България. Използваме го за различни неща, например изготвяне на обяви, изготвяне на длъжностни характеристики, постове, първоначална комуникация към кандидатите, както и селектиране на кандидати. Това повишава точността в избирането на кандидати и ускорява работата на колегите, но изисква от тяхна страна да придобият нови умения за работа с технологиите. И не на последно място да запазим фокуса си върху изграждане на взаимоотношения и консултиране. Какви качества или нагласи бихте препоръчали на младите хора, които искат да се реализират успешно? Бих препоръчала на младите хора да бъдат любознателни и готови да учат през целия живот. Друго важно нещо е изграждане на умения за комуникация и работа в екип. Да бъдат коректни в работата си както с хора, така и с технологии и разбира се, гъвкави и адаптивни към новото и към промените.